Professor, I was to say Bali Free University resident and Professor Teodora, so inviting us to speak here in this master class. The second that I want something in general to tell you, you know that even if you solve mathematical equations, sometimes you can have more than one solution. Here, we're not speaking on mathematics. So everything I'm going to tell you is guidelines. And of course, you can choose whatever line to take, and not always it's going to be the same line for everyone. Първо бих искал да благодаря на ръководството на Варненския свободен университет и специално на професор Бакърджиева, че ни покани да гостуваме тук и да водим този мастер-клас. И второто нещо, което искам да ви кажа, е, че дори човек да решава математически уравнения, много често отговора не е единствен. Ние тук не говорим, не посочваме единствената възможност, ние само ще посочим насоки за решаването на някои проблеми. So, my job now is to take the angels from the sky to the ground and to see how you really work. Моята работа е да сваля ангелите от небето на земята и да ви покажа как работят нещата. So, the first thing that I want to tell you is that we can divide the innovations into three parts. Иновациите могат да бъдат разделени на три части. The first is the process of the innovation that starts from the idea until the final implementation. На първо място е процеса на иновацията, който започва от идеята до нейното прилагане. The second part is the adoption of the innovation product by the product. Successful marketing, for example. So this is the second part, adoption. Втората част е приемането на готовия продукт от масата, от хората, например, успешния маркетинг. The third part is the focus of what we are talking today. How to finance the innovation process. Третата част е фокуса на нашите разговори днес. Как да финансираме иновационния процес? So, in the beginning, when we start planning this masterclass, we try to see a very broad focus. So now I try to divide it into some smaller parts. Когато планирахме този мастер-клас, ние имахме твърде широк поглед, а сега аз ще се опитам да го разделя на части. So, we have already discussed crowdsourcing and crowdfunding. Вече обсъдихме краудсорсинг и краудфандинг. And now I'm starting from the end part, and this is also the way that we are going to talk from now. Not from the beginning, but starting from the end. So the end is how to finance startups. И сега ще започна от края към началото. Как ще финансираме начинащите предприятия? The second part is personal branding, which you may not know what it is, but it is important to find how to finance the startups. Втората част е личното брандиране. Може да не ви е ясно какво е това, но то е важно за финансиране. The third is knowledge entrepreneurship, which is a collection of knowledge to the innovations. И третата част е предприемачество и знание, което е връзката между знанието и иновациите. Then comes the innovation process itself, from the idea to the end. Стигаме до иновационния процес, самия иновационен процес от идеята до нейното прилагане. Then we have the idea of open innovation, which is connected both to crowdsourcing, a little bit to crowdfunding, but usually it's very, very closely connected to crowdsourcing. Идва идеята за отворената иновация, която е много тясно свързана с краудсорсинга. And
required to have some ideas of how to form competitive intelligence. И за да знаем добре пазара, да го познаваме и да имаме идея как ще продаваме, ние трябва да проучим конкуренцията. So we'll start now with financing innovation. Започваме с финансовите иновации, с финансиране на иновациите. This is a slide from the Angel Capital Association, which shows that startups create the most net jobs. It's true it's the United States, but it's also in other places. The new jobs are created by startups. Най-много нови работни места се откриват от начинаещи компании. It's a very good book recommended how to raise capital and part of the things that I'm going to talk today are taken from this book. Препоръчвам ви тази книга. Много от нещата, които аз ще спомена тук за набирането на капитала, съм ги заимствал от тази книга. And this is, you have here the URL. It's a very nice blog where you can learn many things about how to raise some types of capital. This example is of venture capital, but still you have in Martin Startup Lessons. So it's a recommended place for free. Още едно препоръчано от мен място, където може да прочетете много за различните начини на набиране на капитал. A little terminology, I hope that we will not I'm not repeating too much. I tried to give the translation in Bulgarian. I'm not sure that's perfect correct, but I hope. The first is bootstrapping. Bootstrapping is called self-funding, and I hope the translation is correct. Малко терминология, постарал съм се да ви поднеса термините на български. Bootstrapping е първият термин, рисков капитал. IPO is initial public offering. Correct. Okay. Thanks to Google. Equity, тук несправедливост, имаме дялово участие или дялов капитал. Equity can also be called in English shares, which is quite the same. The translation is not okay. Yeah. Incubator. Инкубатор е следващото. And seed. Seed е предоставяне, разпространение на информация. Също некоректен превод конкретно тук. Okay, so now we know everything and we can continue. Now I want to explain the term bootstrapping, which normally people do not know what it is. Искам да обясня точно термина bootstrapping, което хората не знаят какво всъщност е това. You see here, ето вижте, bootstraps, това са тези каишки на обувките, which are made in order that the man or woman who wears the boots can take them off, can put them on by himself or by herself without help. Те са поставени на тези места за улеснение, за да може човек сам да се справи без помощ за задачата. So bootstrapping is starting something without external help. That's the meaning of bootstrapping. И така термина bootstrapping означава стартиране на нещо без чужда помощ. Now we are going to something very, very problematic, the valley of death. И стигаме до долината на смъртта. Нещо много проблематично. Това всъщност е пропастта, липсващото финансиране при начинаещи предприятия. So this is the general explanation of the value of this in commercialization of any technology. При комерциализиране на която и да е технология, ето така обясняваме долината на смъртта. I will continue to refer only to the capital, only to the funding problem of new technology, which is called the valley of death. Аз ще се спирам само за на проблема финансиране. So now we can see that there is a whole lifetime of the innovation process. Тук е целият жизнен цикъл на един иновационен процес.
on this axis you see the total profit or loss of money input and output. По тази ос отбелязваме печалбата или загубата. This is for the time. А това е оста на времето. Now, when you begin innovation, you start from the research. Всяка иновация започва с проучване. And all the line here is spending money. И тази крива отбелязва разходите. Now there are some steps which of course vary from project to project, from innovation to innovation. Има вариации между различните проекти, естествено. You see here the funding for incubation. Финансиране за инкубационния процес. And then you have the commercialization, which can also be split into some parts. Следва комерциализацията, отново разделена на няколко части. And here you start making money. И това е точката, в която започвате да печелите. All this part below is called the valley of death. Цялата тази част под правата се нарича долина на смъртта. You see here funding for accelerators, venture capitals, there are different types of funding according to the place where you are in this curve. Различни типове финансиране използваме в зависимост от това на какъв етап на развитие се намира проекта. So, I brought you some typical steps in order to find, as I said before, guidelines, general, not correct, to not you can apply to every startup. Тук ви предлагам само насоки за начините на финансиране и за стъпките, без това да бъде единственото правилно решение. So we start with bootstrapping or self-funding. Започваме с самофинансиране или bootstrapping. And then we add, or you can also put things here. I understand that in Bulgaria there is no government help for startups. Разбрах, че в България няма всъщност държавна помощ за начинаещи предприятия. But for example, in Israel we do have. В Израел ние имаме такава. Then, затова тя е сложена на второто стъпало. You start to get crowdfunding, angel funding. На трето място са краудфинансирането, бизнес ангелите. And when you continue, you see that when you need the larger amounts of money, you go to venture capital and to bank and to selling shares. И с разрастването и нуждата от по-големи капитали отивате до рисковия капитал и за банковите фондове, и до банковите фондове. Банково финансиране, заеми. And of course, if you want, you can start crowdfunding here. Depends on the type of crowdfunding. So, in the funding gap, the inventor and the startups have very small money. Usually what they have themselves. Когато имаме пропаст при финансирането, липса на финансиране, инвентори, носителите на идеята и тези, които стартират предприятията, имат минимални средства. The public funds usually cover basic research. This is usually connected to research done in universities. Публичните средства могат само да покрият основните проучвателни дейности. The venture capitals want to see that the market is ready for them. So that's why they come later. Инвеститорите, които са готови да предоставят рисков капитал, искат да видят, че продукта е възможно да бъде реализиран, затова те се явяват на по-късен етап. It can happen, and it happened in many startups, that you have some kind of what's called catch 22. In order to get funds, you need the market, in order to get the market, you need funds, and your hands are tied, you don't need things. Често се оказваме свързани ръце и влизаме в параграф 22. Ако искаме да продаваме, да създадем продукт, ни трябват пари, а за да
съберем пари, трябва да покажем готов продукт. This is the reason why the funding gap is called the valley of death. Поради тази причина долината на смъртта е наречена точно така. So what do we need the early money? There's something that we need the early money for. За какво ни трябва началното финансиране? First, to launch the business. Да стартираме бизнеса. Second, to get employees. Many times you cannot do the project by yourself, you have to get some help. На второ място да получим помощ от служители, да назначим служители, а за това ни трябват средства. So, for product development. На трето място да развием продукта. Ако ни трябва специфично оборудване и някакви системи, трябва да ги закупим. You need to buy parts, inventory builder, if you want to buy something in order to make your product. Да закупим части, от които да сглобим нашия продукт, ако е необходимо. Then you have to find a location. You have to get an office, you have to get a laboratory, you need space, you have to buy it, to rent it. Да установим мястото на нашия бизнес, да наемем офис или лаборатория, или да купим, да наемем това място. You have to start spending money on the beginning of the marketing. Започваме да харчим пари за предварителен маркетинг. What are the sources of the early seed money? Какви са източниците за тези ранни пари? The first is what comes from the founder or the team that starts the project. Те идват от човека, който стартира проекта или от екипа. There are two ways. One is personal funds. Това са лични средства. And the second is to borrow money. Или заемен капитал. As I'll show you later, when you do this, you risk your own money. Като правите първото, вие рискувате вашите собствени пари. One of the things the investor wants to see the person who started the startup is so sure about the results they can risk his own money. So this is a reason for the people who want to put money in to decide to do it. Инвеститорите всъщност искат да видят, че човека, който разработва проекта, е готов да рискува собствените си пари, тогава много по-лесно ще отпускат средства. The second is external investigators, and we start with family and friends. Обръщаме се към външните източници, това са семейство и приятели. And then we can go down government if you have crowd, incubators, angels, all those options. И всички други възможни опции, крауд, инвестирането, инкубаторите, бизнес ангелите, рисков капитал. The advantages of and disadvantages of bootstrapping, starting by your own funds. Ще ви споделя какви са преимуществата и недостатъците на бутстрапинга, работата с собствени средства. The advantages. Предимствата. If the project, the innovation is successful, the entrepreneur gets a larger part of the company. Ако проектът е успешен, предприемачът получава по-голям дял от цялата компания. And it helps to get confidence for the next step of external funding. Това му дава по-голяма увереност при следващите стъпки за външно финансиране. What are the disadvantages? Not only advantages. The first is you put your personal money inside. You may take all of it. You may take loans.
So, it's risky. Твърде рисковано е на първо място, защото всичките лични средства вие влагате в новото начинание. The second thing is that you work with as little money as you can. Второто нещо е, че работите с възможно най-малко средства. And this means that you spend as little as you can and it may cause a project to last more time. It will take more time until it goes to the market. Вие харчите възможно най-малко и това означава, че периода до пускането на новия ви продукт на пазара може да бъде удължен. Now, if you have seen in the previous graph, see FFF. Както виждате, тук имаме 3F. FF is friends, family and fools. Приятели, семейство и глупаци. You know, we understand why they are fools, right? Ясно ви е защо е третото, нали? What does the entrepreneur give to family and fools and friends? Какво предоставя предприемача на тези три категории хора? They can get equity. Може да им предоставя акции. They can also regard this as a loan. Или да счита средствата като заем. Usually based on relationship. Family is relationship. Обикновено са въвлечени някакви лични взаимоотношения. Also usually the fools, we call fools, know the investor and his family. So that's why they are investing. Обикновено тези, които наричаме глупаци, познават семейството и инвеститора и поради тази причина инвестират. For this reason, if something fails, you can put in danger your personal direction. So you have to be very clear about the risks. Трябва да сме много наясно с рисковете обаче, защото ако нещо се провали, личните ни взаимоотношения ще бъдат нарушени. Otherwise, you can damage your personal family relations. Може да се for this reason, even with family, stress, you have to be, it's very important that you have something formal written. Точно поради тази причина е добре дори и с членове на семейството, когато се прави бизнес, да има официален документ, в който това да е упоменато. Be very careful about it. So now we weigh. И сега поставяме на везната, кое от двете да използваме, дали дълг или предоставяне на акции. Debt is some kind of financing that you get. It doesn't involve equity, but you have to pay back with interest. Дълга или заемите, това са финансиране, при които не предоставяме дялове от компанията, но трябва да върнем сумата с лихва. And equity means that you sell a part of your company. А при финансиране срещу дялове, това означава, че вие практически продавате част от компанията си. Има и допълнителни начини за финансиране. And this relates to the intellectual property that you have in order to start the company. Те са свързани с интелектуалната собственост, която вие притежавате. For example, if you have a patent, and we talk about it later. Какво имам предвид, ако имате патент, за който ще говорим по-късно? Money. Този патент струва пари. You can sometimes sell intellectual property in addition to all the other options that I said before and I didn't mention.
Тази интелектуална собственост може също да бъде продадена като добавка към всички останали други опции, които споменах. Just for terminology, this speaks on the intellectual property assets. Intellectual property assets are also called intellectual property rights, brief IPR. Само да уточним терминологията, активите, които са интелектуална собственост, могат също да бъдат наричани и права. I'll show you later more, but this is the URL of the WIPO is World Intellectual Property Organization, and if you go to this site, you'll find a lot of relevant material that I'll show you later. Този сайт може да използвате за справка по отношение на международното третиране на интелектуалната собственост. Another interesting place to look for advice is Innovation Place. Интересно място, от което може да получите съвет, това е Innovation Place, which gives advice about European project and funding. So this is the URL. Okay. Регистрирате се като член и получавате съвет за европейски проекти и финансиране. Crowdfunding. We've already spoken about it. Вече говорихме за краудфандинг. And just to sum up the four forms that we showed. Накратко четирите форми на краудфинансиране. Тези два типа са спекулативни. Това означава, че не знаете как ще се развие всичко. Тук знаем със сигурност какво и колко трябва да върнем. А тук, ако имаме успех, вие получавате целия резултат от иновацията. Now I want to introduce you to another platform of crowdfunding, which is an Israeli one. Израелска платформа за краудфинансиране е това, което виждате. But it can also, it's also good for global startups. Но тя е насочена и към глобални начинаещи предприятия. It got the first place in Forbes. И в Forbes беше класирана на първо място. It has very strict requirements from the investors. Тук изискванията са много строги към инвеститорите. And they help the startups getting the money in a very organized way. И начинаещите предприятия получават парите по много организиран начин. So it's worthwhile to get a look into our crowd site. Заслужава си да погледнете ето този сайт. I'm not going to discuss it. I'm just giving you links in order to enlarge your understanding. Не се спирам да дискутирам, само ви давам линкове, за да се информирате допълнително. And of course, as you see here, our crowd is a start. Сайта, който преди малко споменах, our crowd е на първо място. This is something original from our cloud. And the model includes all the following. Какъв е моделът за краудфинансиране? Access to quality deals flow, access to quality funding, quality investors. Предоставя достъп до качествени инвеститори. Second is professional diligence and right protection.
Diligence, I'll explain later what it is and how. По-късно ще обясня какво имам предвид под diligence, професионална защита на правата. Uses only accredited investors. Работи само с акредитирани инвеститори. Now, if you do crowdfunding, you have to deal with many people. Now, this aggregates all the investors into one entity. Всички инвеститори тук са събрани на едно място. They help the companies by taking board seat and supporting. Помага на компанията, като участва в, с подкрепа. И работи изцяло според законодателството. This is an example of a very successful crowdfunding, but we talk today. Много успешен проект, финансиран по този начин, но днес говорихме достатъчно. Ще пропусна тези неща, които вече обсъдихме. Искам да спомена няколко думи за законодателството. United States on 2012 started a what they call the Jobs Act. През 2012-та щатите приеха това, което те наричат Jobs, закона Jobs. The Jobs is jumpstart our business start. That's Jobs. Това всъщност идва от думите бърз старт на нашите нови предприятия. It limits the amount that angels or crowd funders can use. Този закон ограничава сумите, с които може да се участва. And they connect it to the annual income of the investors. И ги обвързва тези суми с годишните доходи на инвеститорите. So, you can see the numbers. It is still not fully approved by the Securities and Exchange Commission of the United States. Все още този закон очаква одобрение от комисията за ценните книжа. Към днешна дата. Okay. This is an example of crowdfunding, not innovations, but of scientific research. And that's all I'm going to say about it. Това е пример за краудфандинг за научни изследвания. Now, let's talk a little bit about the angels. И сега преминаваме към ангелите. So, the angels are divided into groups by the amount of money that they are ready to invest. Ангелите ги делим на групи според средствата, които са готови да инвестират. The numbers are from United States, so it may vary here in Europe. Данните са взети от Съединените щати, със сигурност има разлики между европейските цифри. So the first type is enthusiasts, meaning people who want very much to invest. Първата група са ентусиасти, хора, които много желаят да инвестират. And they are the ones that will give you money at the beginning. И тези хора ще ги дадат пари още самото начало. Втората група – професионалисти. Of course, they want to be rich. Разбира се, те искат да забогатеят. Which is of course. Което е ясно. But they also want to be hired as a company. They also want to work. Но също така искат и да работят, да бъдат наети от компанията. Микроменеджери са третата група. Тези хора обикновено вече имат свой собствен бизнес. Тези хора искат да имат място в управителния съвет на компанията. The other type are corporate, which
invest more. Другата група, това са корпоративните инвеститори, те инвестират по-големи суми. Who are they? Кои са те? The former senior managers of large companies, Fortune 500 companies. Бивши управители на големи компании. They are rich people that have forced to early retirement. Това са богати хора, които желаят рано да се пенсионират. Или са били освободени от големите компании. И те естествено искат да печелят. И последната група, това са хората с предприемачески дух. Graph made by a company analyst called PricewaterhouseCoopers. Тази графика е изработена от PricewaterhouseCoopers. As you see here, you have 2011 and all these are estimates. От 2011 са реалните данни, а всичко останало е прогнозни цифри. According to the estimate, you see that venture capital stays the same amount and angel capital increases. Според прогнозните цифри се вижда, че рисковия капитал остава неизменен, а се увеличава капиталът, направен от ангели. So this is why you should not believe estimates. Ето защо не бива да вярваме на прогнозни данни. Because the same PricewaterhouseCoopers. Защото същата фирма PricewaterhouseCoopers shows that in 2014 venture capital has an increase of 61% and here the projection is that the number of dollars will stay the same. Същите PricewaterhouseCoopers показва, че през 2014 увеличението на рисковия капитал било 61% в долари. Don't believe too much the projections. Така че да не вярваме на прогнозните данни твърде много. Now this is of course the source is from the Angel Capital Association. Източника на информация тук е Angel Capital Асоциацията. This shows the real differentiation between angel and venture capitals. И тя ни показва реалната разлика между angel капиталите и привлечените рискови капитали. Here they have to spend more money. This is larger than this. Виждате първата цифра, при ангелите е по-малка. But you have 67,000 deals and here only 3. Но в първата колона виждаме 67,000 сделки, докато в другия случай са само 3,700. So angels provide 90% of outside equity for startups. И така, капитал от бизнес ангелите е 90% от привлечения капитал за начинаещите компании. Напълно разбираемо е защо всички се интересуват от бизнес ангели. So in United States, angel fund nearly all the preliminary stages of the new startups. В САЩ ангелите финансират предоставят почти цялото финансиране в ранните етапи на начинаещи компании. Now, what type of industry gets invested more? В кой раздел от индустриите се инвестира най-много? You can see that software leads by far. Софтуер многократно надхвърля всички останали сектори. And then come media and entertainment. Следват медиите и развлекателните дейности. Biotechnology. Биотехнологиите. IT services. IT услугите. Medical devices. Медицинското оборудване и всички останали, които са значително по-малко. Types of venture
Два типа е привлечения рисков капитал. The first is financial. Първият е финансов. Which is for the most common type. Най-често срещания случай. And usually the venture capital is some kind of financial company that provides funds. Обикновено това е някаква финансова компания, която предоставя средства. And their own funds, they collect their own capital from many places. И те събират техния капитал от много различни места. The second type. Втория тип strategic venture capital. Е стратегически рисков капитал. Strategic is usually used by large companies that understand that some new startup provide a strategic vision for them. В този случай обикновено големи компании виждат в някое начинаещо предприятие стратегически поглед в бъдещето. So I try to sum up the differences between business angels and venture capitalists. Някои от разликите между бизнес ангелите и венчър капиталистите, тези, които предоставят рисковия капитал. Business angels are a type of entrepreneurs. Бизнес ангелите са разновидност на предприемачите. Venture capitalists handle money. That's what they know. А в другия случай това са просто хора, които работят с пари. The angels invest their own money. Бизнес ангелите инвестират собствени средства. Venture capitalists lend some other people money. А в другия случай това са средства на други. The stage is the beginning and venture capitalists start towards the end. Бизнес ангелите се включват в началото на развитието на компанията, докато в другия случай към края. I speak much more about due diligence, but for angels you have to make minimal diligence, and for venture capitalists you have to do extensive diligence, which makes a real difference for the entrepreneurs. По отношение на due diligence или оценката на компанията, за бизнес ангелите се изисква минимум due diligence, докато при останалите се изискват задълбочена оценка. The angels mainly worry about the country where they are investing. Бизнес ангелите главно се интересуват от това, в коя държава ще инвестират. And venture capitalist doesn't care so much. В другия случай това не е толкова важно. As I told you before, it's not mathematics. Както ви казах преди, не всичко е математика. The type of the contract. Типа договор, който се сключва. With business angels, simple. With venture capital is many pages of the contract. С бизнес ангелите договорите са опростени, а иначе са много страници и договор. After the investment, след инвестицията, the business angels want to be active in handling the project. Бизнес ангелите продължават да имат интерес от проекта. Venture capitalists only care about the money in the end. А в другия случай просто се интересуват от крайния резултат. In the same thing, the involvement in management is important for the angels and less important for the venture capitalists. Абсолютно същото важи и за участието им в управлението на компанията. And there exists the exit. You know that the last type you make an exit and you get a lot of money. При напускане на фирмата, излизане от бизнеса. For the venture capitalists it's very important. For the angels who have many types of reason to invest, it's of less importance. За рисковите финансисти това е изключително важно, а за бизнес ангелите е по-маловажно.
So now you are in preparedness. How do you prepare to get your money? You just say, hey, I want money, it's not enough. You have to do real good preparations. И така, ако вие сте предприемачи, как ще получите вашите пари? Трябва много добра подготовка да имате предварително. Investors care about four things. Инвеститорите се интересуват от четири неща. How your startup is managed. Как ще се управлява вашето предприятие? All the money issues. Всички финансови въпроси. What is the market for your product? Какъв е пазара за вашите продукти? And the product itself. И кои са вашите продукти? I'll speak about three of those. Ще обърна внимание на три от тези. First, who is the management team? Кой е вашия екип, управленски екип? What the investors look in the management team? They want to see their experience. Инвеститорите искат да видят опита на управленския екип. They want to see what they know. Да знаят, да видят какво знае този екип. They want to see how they operate as a team. И как този екип функционира като екип. This is related to personal branding, which I'll talk about later. Това има връзка с личното брандиране, за което споменах по-рано и ще говоря по-късно. Money. Парите. Most investors want to invest enough money that the company or the entrepreneur could work, but not too much. Повечето инвеститори са склонни да инвестират известна сума в начинаща компания, но не твърде голяма сума. Now, these numbers of course vary very much. They want to get 20 or 25% of the new company. Разбира се, тези цифри са много различни във всички случаите, но в общия случай това са 20-25% собственост от новата компания. They may get less if they are not the first investors, but there are some other investors that mean by co-investing, they have other investors. Този процент може да спадне, ако има и други инвеститори. And some angels or money will agree to lesser amount. But as I said before, it's not mathematics. Както и само някои инвеститори, например бизнес ангели, биха се съгласили на дял около 80%. This number depends on how good you can negotiate the terms. Тези проценти се определят в зависимост от това колко добре можете да преговаряте. And they want to see personal commitment from the entrepreneur, as I said before, startup money. И инвеститорите искат да видят лична ангажираност от предприемача. Markets. Пазарите. They want to see what is expected. What is the size of the market that is expected? Те искат да видят какъв пазарен дял очаквате да имате. Because this means how much money, if successful, the company can make. Това би означавало колко пари ще прави компанията, ако е успешна. Then they want to see a list of clients. And if it is a preliminary stage, at least those who said, well, I'm interested, without giving anything else. Иска да видят също и списък на клиентите, макар и предварителен списък, ако все още сме на етап, на предварителен етап. Then they want to see who are the competitors. Биха искали да видят кои са конкурентните фирми. And this and this together, how much you're going to make? How much money you're going to make? И прогнозните цифри за приходите от продажби. I just gave you a link to read
choose a venture capital. You were told here before about many options of getting business angels. You have to choose from this or this. Also, you can choose, if you want, the venture capital. Преди говорихме за как да си изберем бизнес ангели, а сега тук в този сайт може да потърсите информация как, за какво да гледам, когато избирам такъв рисков капитал. I cannot here give all the details, so I recommend you to go into this link and just read it. Препоръчвам ви да влезете в този сайт и да го прочетете. Преминаваме към процеса за due diligence или за проучване на компанията, оценка на компанията. It's not easy, I've done it myself. Не е лесно, аз самият съм го правил. Now the due diligence is a very detailed analysis of the situation. Due diligence представлява много детайлен анализ на ситуацията. It includes five parts. И включва пет части. The financial part, which is both the current worth of the company and the projections to the future. Финансовата част включва текущото състояние на компанията и очакваното й развитие. Operations means what can you tell us about the quality of the product? Оперативност или дейностите на компанията, какво може да ни, каква информация може да получим за качеството на продукта? Engineering means what equipment do you have, what equipment do you use, how do you use it, do you need more space, do you need less space? Инженерната част, какво оборудване се използва, дали, как се използва, дали имате нужда от повече пространство или по-малко? Logistics means what do we have to buy, what are the means of moving or distributing from place to place. Логистиката това е какво трябва да се купи и как трябва да се придвижат стоките от едно място на друго. The last is marketing. What details can you give very detailed projections about the market? Последната част е маркетинга. Какви много детайлни оценки може да дадете и очаквания за маркетинга? Всички инвеститори задават 10 въпроса на предприемачите. Според от отговорите зависи дали ще получите финансирането или не. Let's see what are the questions. Да ги видим. 1 to 5. Now this is what the person who gives the money asks. How much can I make? Този въпрос е задава от човека, който предоставя парите. Колко мога да изкарам? The second is how much can I lose? Колко мога да загубя? It's nothing sure. Нищо не е сигурно. If there are problems, how can get out of it? Ако има проблеми, как да изляза от този бизнес? Other ventures, other funders are interested in funding the same project. Има ли други инвеститори, които се интересуват от същия проект и смятат, че той е надежден? The last one, the fifth one is which I told you before, Does the founder have already resources at risk? Предприемача вече вложил ли е собствени ресурси в проекта? Sixth question: what value beyond money can I bring to the table? For example, what kind of intellectual property? Do I have a patent that works a lot of money? Какъв друг принос бих могъл да имам, освен на финансов, в проекта? Например, интелектуална собственост или патент, който струва пари? Can I trust the management team? Мога ли да се доверя на този управленски екип? I want to talk to the entire management
entrepreneurs say that it seems reliable. What are these estimates based upon? Ще искам да се срещна с предприемача, да говоря с него, да преценя дали е надежден, какви са неговите очаквания. Can I understand how the team works together? Искам да видя дали този екип работи заедно, като екип. Now, what is the target market? Какъв е целевия пазар на тази компания? The two last question is, will the company have some sustainable advantage? Предпоследният въпрос, има ли компанията някакво устойчиво предимство пред другите компании? And the last thing is, the business model sustainable? It means, is the business model good only for the next year, or you can continue with it for a few years? И на последно място, този бизнес модел устойчив ли е? Дали ще бъде работещ само през следващите няколко години или за дълъг период напред? Тук ще видите една мостра на чек-лист при извършване на due diligence. I'll go over it very, very quickly. Бързичко ще премина през него. So you see, the first is financial information. Финансовата информация, която трябва да съберете. The second is products. По отношение на продуктите, описание на продуктите. Customer information. Информация за клиента. Competition. Конкуренция. Marketing, sales, distribution. Маркетинг, продажби и разпространение на продукта. Research and development. Проучване и развой на дейност. Management and personnel. Управление и персонал. Legal and related matters. Правни и други въпроси. So you see that due diligence is a very complicated thing to do. Due diligence или оценка на компанията е много сложно нещо, което трябва да бъде направено. Ето още една статия, която предлагам на вашето внимание. What are the negotiations? Какви трябва да бъдат преговорите? And some other things that you have to think of. И други неща, за които трябва да се замислите. Now look here. Let's learn to think for yourself. What information you hold to your heart and you don't give them? You think you want to give them enough, but not everything, sometimes. So all those are items that you have to think about. Това е една от темите за размисъл. Каква точна информация да предоставим на инвеститорите? Може да искате да им кажете много неща, но не всичко. Business plan. How to make a business plan? Как да съставим бизнес план? Okay. I'll also show you something that I'm going to give you and not talk about it. Нещо, което само ще ви дам, но няма да го коментираме сега. I added you this article. I gave this article how to prepare a business plan. Тази статия как да изготвим бизнес план. Вие имате. Общо взето бизнес модела върви последния начин. Имаме продукт или услуга, който трябва да продадем на клиенти, да получим пари срещу него, които да се върнат в компанията и да си вземаме оттам. So this type, what I'm going to show you now, is a very short form of a business model. Тук ще ви покажа една много кратък бизнес модел. It's called the one page business model. Нарича се бизнес модел в една страница. It's very simple.
This is the link where you can get much more information that I can give now. На този линк може да получите много повече информация от това, което съм ще мога сега да ви покажа. The business model canvas is made of 9 blocks. 9 са основните блокчета, които ще използваме, за да си построим нашия бизнес модел. This is a picture of the business model and all the 9 blocks. Една картинка на бизнес модела. And we start with the customer segments. Започваме с сегмента на клиенти. Those are the questions. Who are your most important customers? Кои са вашите най-важни клиенти? What are the market segments? Какви са техните пазарни сегменти? And I think the most important one is what do the customers really need? И какво всъщност те от какво имат нужда всъщност? You have to start with this. Трябва да се започне от тук. The second is value propositions, which means what kind of value you can make for the customer. Какво можем, с какво можем да допринесем за клиентите? So what are the problems that you can solve for the customer? Какви проблеми може да решите вие на клиента? Which is the same as the second one. What? Което малко или много се покрива с този въпрос. And of course, why do are these problems? И защо съществуват тези проблеми? Channels means каналите. How you distribute the product? Как ще разпространявате вашия продукт, по какви канали? For example, if you make some kind of a web service, it's easy. You sell it, you don't, the distribution is internet. Например, ако предлагате някакви уеб услуги, разбира се, че интернет ще е вашия канал. Customer relationship. Взаимоотношения с клиентите. How do you interact with the customers? Как общувате с клиентите? The web is easy. Just publish on the web. По интернет е лесно. But if you sell products, но ако продавате продукти, how do you get to the customers? Как ще достигнете до клиентите ви? And if you get to them, how you will you be able to keep them buying your product and not another product? И ако достигнете до тях, как ще ги задържите да купуват вашия продукт, а не на друг производител? Revenue streams mean пътя на печалбата означава what are the clients ready to pay for? За какво са готови да платят клиентите? Well, the second is a very important question. What are the tactics for setting the price for your product? Много важен въпрос. Каква тактика трябва да възприемете за определяне цената на вашия продукт? Do you want to set a very low price in the beginning? Дали бихте искали много ниска цена да определите за начало? This is done usually when the target is the low end of the market. Това се прави обикновено, когато се стремим към по-низкия сегмент на пазара. Sometimes your target is the high end of the market. Но понякога вашия сегмент може да е високия пазар. Then the price are high. Тогава вдигаме цената висока. Key resources. Ключови източници. What are the resources that are must to finish the innovation process? Какви източници са ви необходими? I wrote in four: know-how. Това са know-how. Manpower. Човешкия фактор. Machinery. Машини и оборудване. And money. И пари, разбира се, финансово подкрепа. Key activities. Ключови дейности, които трябва да извършим. What are the activities must be done to ensure success. Какво трябва да се направи, за да си подсигурим успех? Могат да бъдат най-разнообразни. Do we need manufacturing? Производство, ако е необходимо. Do we need somebody in the company or outside to develop some kind of software, some connector to another product?
някакви специални услуги, дали ни е необходима връзка или разработване на някакъв софтуер. Ключови партньорства. Изобщо необходими ли са ни партньори? Но ако сме производители, кои са ни ключовите доставчици? Do you have only one supplier that if he doesn't stop working, will kill your project? Дали имаме само един доставчик, който ако спре да работи, ще унищожи нашия проект? So, what is the relationship with the suppliers? И какви отношения имаме с тях? And the cost structure of product, what are the most important? Стойността на продукта. Кои са разходите, които ще определят стойността на нашия продукт? Има фиксирани разходи, променливи, и как те са обвързани с приходите. И дадох ви линк за създаване на бизнес модел и тук са някои примери. So this is for Skype. За Skype, например. And you see, the customer segment is web users globally and people who want to call phones. И тук, например, са web потребители глобален мащаб и хора, които биха искали да се да правят телефонни обаждания. The value is free internet and video calls. Това, което ще получи клиента, това са безплатен интернет и видео връзки. И също евтини разговори, наречени Skype Out. What are the distribution channels? Каналите за разпространение. Лесно е през интернет. Връзките с клиентите са масови. Важно е да разработим подходящия софтуер. Основните източници тук. Тук става въпрос за персонала, хората, които са девелопери, разработчици. Ключовите партньорства включват включват отговорните за плащанията, партньори за разпространението и телекоми. Структурата на цената. One is development of software and the second is management of complaints. Това са две части, разработване на софтуера и управление на оплакванията. And what is the revenue model? Какви са приходите? Предплатени услуги за Skype Out. И ако продаваме хардвер, приходите от продажби. Друг пример е с жилет. Сегмента, пазарния сегмент на клиенти, преобладаващо мъже, може би и жени. Цената, това, което предоставяме като продукт, са дръжките и съответно нощчетата. Каналите са продажбите на дребно в магазините. Lock-in. What do you mean by lock-in? If you buy the razor handle,
Връзката с клиентите е така наречената lock-in. Ако си купите нощчето, няма как да не си купите подходящата дръжка и обратно. Ключови дейности са маркетинг, проучване и развойна дейност, логистика, ключови партньори, това са производителите, субконтракторите, които произвеждат нощчетата и разбира се, продавачите. Now, what is the cost structure? It depends on how much the marketing costs, how much the logistics cost, and the manufacturing R&D cost. This determines the cost of the razor blade, the razor and the blade. Ценообразуването се определя според стойността на маркетинга, логистиката, производството и проучвателната и развойната дейност. And the revenue stream comes from one time purchasing the handle and frequent blade. Приходите се формират от продажбата еднократно на дръжка и многократно на нощчета. Now, having a look at the financing lifetime. Финансиране на жизнения цикъл на един продукт. So you see, the yellow line is investment. Жълтата линия, това са инвестициите. Very low investment in the beginning. Началото са твърде малки. Then you get angel, seed, venture until you need no more. И после преминавам през всички възможни етапи, докато нямаме повече нужда от финансиране. Риска на проекта върви по зелената линия и е намаляващ с течение на времето. Когато вече сте една установена компания на пазара, няма риск голям за вашето развитие. И продажбите започват от един момент нататък. И се надяваме, че ще вървят възходящо. Okay, I want you to show you just one more source of loaning, which is called mezzanine. Мецанин е това, което виждаме. Sometimes it's required to get a loan not in the order of all the steps that I've showed you, and if you get this type of loan called mezzanine, which is special loan in the middle, a special interim. Този термин се използва за заем, заемен капитал, който се налага извънредно да го вземем на някакъв етап от развитието на проекта. And you see here, this is the structure of the mezzanine. I want тук е представена структурата на този заем. Можете да го видите на слайдовете. Now, we are coming to the end of the talk. I just want to show you how all together works in order to see what you will get in the end. И с този слайд искам да ви покажа как всичко работи въобщено, какво ще получите накрая. Започваме ето по този начин, вие самите. После си намирате партньор. Успявате да привлечете средства от семейство, приятели и глупаци. Преминавате всички останали стъпки на финансиране и на привлечен капитал. Започвате да продавате акции. Докато стигнете до първоначално публично предлагане на вашите акции на борсата. This gives
the parts. So, but I couldn't put it on one. So, the founder, when the beginning is to start yourself, you are 100%. Тук в началото вие притежавате 100% от цялата идея. Now you got your first partner, so... С първия партньор вече става 50/50. Then you get some more options. Когато се включи и чичови, family and friends, which if it's not alone, you get your partners now smaller. Вече вашия дял намалява, част от дяловете ви отива към семейство и приятели. Of course, the numbers are according to the this example. Разбира се, цифрите могат да бъдат съвсем различни. Друга ситуация. So after this angel investment, your part goes from 100% to 71%. После се включва ангел инвеститор. And sometimes it is very, you get employees and get them a low salary and promise off a part of the company. Понякога дори когато не имаме служители, им обещаваме по-нататък бонуси, части от компанията, дялове от компанията. И когато стигнем вече до публично предлагане на нашата компания, имаме, кажем, 18% собственост. Последно завършвам с съветите. So the tips are the following. First, get a patent as soon as possible. При първа възможност трябва да си ангажирате патента, да вземете патент за вашия продукт. Now get professional help. You are not professional lawyers. You are not professional in finance. You are not patent attorneys. And you are not expert in marketing. So, from my personal experience, I can tell you, get all of those. И от собствен опит държа да ви кажа, че трябва да получите професионална помощ по отношение на правни въпроси, счетоводни, на патента и защита на интелектуална собственост и маркетинга. Вие не сте специалисти в тези области. И тук ще спра, можем да продължим утре.